Всеки ден се опитваме да имаме някаква молитвичка предстоя, сутрин, вечер. И това не е малък труд. И поради тази причина ние търсим, когато сме ретурдирани, търсим истинската храна, търсим Христос. Защото Господ казва, без мен не може да вършите нищо. И как тогава, защото не може да вършим нищо, ние си казваме, не, аз сега не мога, не мога сега. Не мога сега да взема, защото не съм достоен. Достоинството е, ако трябва да сме достойни, няма никой достоен. Та, ще можем да следваме Христос само ако го пускаме в сърцето си, ако допускаме Бог по-често да влезе в нас. Защото по нашата вяра е повърхностна. Ако целият свят не е виновен, или гледаме хора, всички хора намръщат, защото някой постъпва лошо спрямо нас, някой не е виновен. А пък пише в Библията, че Бог не иска нищо добро на човека, не иска лошо на човека. Апостол Павел казва, радвайте се и пак ще кажа радвайте се. Обаче ние виждаме нещо друго в човека, виждаме враг. И докато виждаме в човека враг, този, който с който не искам да го стоя, тогава Бог ще увеличава от нас. Та, ето и днес се събираме да кажем отново, пак да кажем, Господи, помогни, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Колко пъти казваме време остатъчно, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И ще продължим да казваме, защото търсим милост. Когато умреш. Пак ще го повторя.
Ако умреш, преди да умреш, няма да умреш, когато умреш. За много от хората е глупаво, за много от тях е разумно, но за нас, които знаем, които сме убедени, че тук на земята сме само гости и че истинският живот започва след земния живот и че земният живот е, както казва и цар Давид, 70 години, при по-голямо са 80. И по-голямата част от тях е скръп и тега. Казва Линка Мъкия страдали, така е. Библията пише скръп и тега. И двете неща са едни и също. Та, искам пак да прочета текста от Евангелието, който прочетахме на утренята. Защото на утренята бяхме 5 човека, сега сме 35 или 45 слава. Че днеска имаме желание да дойдем да се помолим на Бога и да изволим от Бога молитвите на Свети Харлампи за нас. Защото те, които са заминали, които са живели достойно, те се молят за нас. Те са ни велики помощници. И ние се опитваме, защо се опитваме. Да. Но дай Боже да каже така, по-правилно, по-реално. Дай Боже да се опитаме да подражаваме, както казва апостол Павел, в едно апостолно посланието си. Казва, помнете вашите наставници и като имате пред очи свършика на животни, подражавайте на тяхния живот. Значи тук е Люка да казва. И това, което исках да прочета е Евангелието от Марка, което прочетахме, както казах, на утрене. Рече Господ на учениците си, няма нищо скрито, което да не се открие, и тайно, което да не се узнае. Затова, каквото сте казали в тъмно, то ще се чуе на видело, и каквото сте казали на око в скривалищата, то ще бъде разгласено от по-кривите. А на вас, моите приятели, казвам, не бойте се от тия, които убиват тялото и сетне не могат нищо повече да сторят, но ще ви покажам от какво да сто кого да се боите. Бойте се от Онова, който след убиването има власт да хвърли гената. Да, казвам ви, от него се бойте. Не петли връбчета се продават за два сария, и ни едно от тях не е забравено от Бога. А вами, космите на главите, всичките са преброени, и тъй не бойте се, от много връбчета вие сте подценни, и казвам ви, всеки, който мене признае пред човеците, и Син човечески ще го признае него пред Божиите ангели. А който се отрече от мене пред човеците, той ще бъде отречен пред Божиите ангели. И всеки му, който каже дума против Сина човешки, ще бъде простен. А многова, който каже хубаво против Духа Святаго, няма да се прости. А кога ви заведат в синагогите и при началствата и властите, не се грижете как или що да говорите, или що да кажете, защото Дух Свети ще ви научи в същия час какво трябва да кажете. И така нататък. Говори за връбчетата, които Бог храни. И казва, че на нас всички, всички Бог е преброил всички косми на главата ни. И това е метафора. Не е важно дали имаме 10 000 косъм или 10 005 косъм. Няма много голямо значение, защото знаем, че има много хора пише. Та. Смисъл на тия думи са друго, на друго място, духовно. Бог говори за истинството, за това, което ни ползва. Само че за това, което ни ползва, не само тук, но преди всичко след земния живот. Защото, не случайно казвам, няма нищо тайно, казва, което не стане явно.
Защо ние отиваме пред иконата на Христос? Да се срамим със свещеника. Аз пред моя изповедник, вие пред вашия. И това направих, и това направих. И пак паднах в този грях. Това съм аз. Защо го правим? Какъв е смисъл? Дали можем вкъщи всеки и нас да си каже, както много често казват, е, Бог дали познава сърцето, що да се изповядам като човек грешен? Има такъв, такава мисъл, такава теория, да кажем, и братя християни по този начин говорят. В протестантизма така се казва. И ние ще кажем на тези наши скъпи брати и сестри, протестанти, че изпълняваме заповедта на Христос, защото той казва, изповядвайте един други греховете си. Защото когато кажем на глас пред определения човек, не пред който е, пред този, който Господ определя, свещено служител, греха си, той е открит. И ние ставаме слаби, духовно, немощно, уязвими. И това е нещото, което ни ползва. Бог иска ние да причупим в себе си тази наша уш, така независимост от всички хора. Всички мислят, всички не мислят за добри. Първият грях и греха, който ще остане в нас, до като душата се отдели от тялото, знаем, че е гордостта. Не можем да я причупим тая гордост в себе си. Не можем. Това всичко, което Бог допуска в живота ни, той се става цел. С тази насока да можем да причупим гордостта си. Казва един свещеник, ако ми искаме от Бога смирение, той ще ни даде кротко в сърцето. Не, ще прати жена, която да те човърка, да те дразни, да може да прояви смирение. Така че трябва да мислим духовно, да разсъждаем духовно. И ето великият пример на живота на св. Харалампа, който не е чел живота му, може да се прочете, не знам дали прочетах ли. Да, прочетах ли житието му, тъй като малко, така тихичко, така храма е голям и не се чува, може и да не сте чули. Такойто иска вкъщи може да се прочете и трябва да се прочете. Защото този старец грохнал на 102 години, който е бил мъчен, той е живел в първия век, св. Харалампа, бил е свещеник. И тъй като е имал голям авторитет пред хората, затова е било много важно за този Септимий Север да причупи волята на Харалампа. Да каже Харалампа, или ще се поклони на императора, какво толкова, като на божество, голяма работа. Само че Харалампа знае, че няма двама боговци, има един Бог. И това е нашия Господ Исус Христос. И той с живота си, с делата си, с постъпките си, казва какво вярва. И той доказва, че трябва да устоява на всяка цена тази чистота на вярата, на правдата. Не трябва да се покланяме на двама или трима, не трябва да отстъпваме. Може да отстъпваме за това, ако някой ни заеме мястото в магазина, в реда. Ако някой ми блъсне колата, мога да го простя. А не на всяка цена да искам справедливото от него. Дай ми пари, защото ти си виновен. Няма полза. Всъщност има полза. За земята има полза. Тия пари ще си ги ползвам. Само че духовно няма полза. Има полза да проявим милост, да се смирим, да простим. И когато човек преобръща сърцето си, и когато той прощава, тогава става, тогава заработва духовния закон. Точно както Господ Исус Христос без грях, хванат, бит, прибит, мъчен, прикован на кръста, умрял без грях. И цената на това е, че всички ние са непростени грехове и живееме в тази вече свобода.
Ние можем да помолим Бога да кажем, Господи, се греши, на секундата грехът ми е простен. Само с две думички. Това е величието на Бога, на великата Божия милост, но тя не е просто така. Има цена. И тази цена е страданието на Исус Христос. Така че, ето, на Светих Митония, колко от хората идват, защото е много важно да се осветят само мед. И то е велика светиня меда. И не е така. Меда е благословение. Ама великата светиня е там вътре, на престола, на трапезата, която е умряла за нас. А всичко друго са средства, които леко ни помагат. Осветената вода, осветеното масълце. Това са неща, които съдействат. Те не са същността на живота. На единия буркан капачката е отворена, другите не са. Дали Божията благодат не на през капачките? Дали се освети този мед? И това може да е проблем за някой. Това са дреболии. Това са дреболии. Така че да мислим духовно, да мислим трезво и да знаем, че Бог прави всичко, което ни е полезно. Бог няма да ни даде нещо, което не е според моите си на мен. И Бог ни показва колко сме слаби, знаете ли, много бързо. Ето сега си говоря хубави думи, прекрасни, и някой си мисли нещо, обаче като излезем от храма, само някой ще ми каже думичка, я ще се подразна. И хоп, аз съм в кълта, виждам колко съм силен и колко съм Христов. Хич не съм. Гледах едно клипче скоро. Един проповедник говори за любовта. И преди малко зазвъня един телефон. Той говори, звъни телефона на една жена. Ама тя, милата, не може да го изключи. Продължава да звъни. Той говори, разсея се за това. Тя взема, че си дигна телефона и говори по телефона. Той проповедник, като отиде от ръката и взема телефона, треса се. Върна се и продължи да говори за любовта. Велика любов. Велика любов има. Така че Бог да ни учи с вас да не бъдем пустославни, да не бъдем празнословни, ами да се опитваме това, което го казваме, да го прилагаме в живота си. Разбира се, първо аз, после вие. Сега ще дадем и нафиг. Божията благодат да е за всички чести празни.